Позитивни утвърждения за живот без стрес. Отхвърлям от съзнанието си страха и съмненията и животът ми става лесен. Създавам за себе си свят без стрес. Отпускам всички мускули на врата си и свалям всяко напрежение от раменете си. Бавно вдишвам и издишвам и с всеки дъх се чувствам все по-спокоен. Аз съм способен човек и мога да се справя с всичко, което ми поднесе животът. Аз съм концентриран и съсредоточен. С всеки ден се чувствам по-защитен и уверен. Защитен съм, когато изразявам чувствата си. Мога да остана спокоен във всяка ситуация. В чудесни взаимоотношения съм с моите приятели, роднини и колеги. Те ме ценят. Финансово стабилен съм. Винаги си плащам сметките на време. Сигурен съм, че мога да се справя с всички възникнали през деня проблеми. Освобождавам се от детинските си страхове. Аз съм уверена и силна личност. В процес съм на позитивни промени във всички области на живота си. Затварям очи, мисля позитивно, вдишвам и издишвам спокойствие и радост. Моята работа е източник на божествено спокойствие за мен. Благославям работата си, обичам я и тя ми отвръща със същото. В мир съм със себе си. Когато началникът ви вдигне кръвното, си кажете: давам това, което искам да получа. Любовта и уважението ми към другите ми се връща по различни начини. Не допускайте рутината да сложи граници пред мислите ви. Животът ви може да бъде изпълнен с любов и радост, защото работата ви е част от божествената идея. Не забравяйте да си напомняте всеки ден преди работа: независимо къде се намирам, аз живея и работя сред безгранична доброта, безгранична мъдрост, безгранична хармония и безгранична любов. Позитивни утвърждения за успех в работата. Радостта, която откривам в кариерата си, се отразява на целия ми живот. С колегите насърчаваме взаимно успехите си. Идеалната за мен работа ме чака и аз скоро ще я открия. Твърдо вярвам, че сме тук, за да се подкрепяме и напредваме заедно, и подхождам към всекидневните си контакти с това убеждение. Знам, че когато работя всеотдайно, съм възнаграден по всякакъв начин. Възможностите са навсякъде. Имам безброй възможности. Работата с другите е част от основната цел на живота. Обичам хората, с които работя. Заслужавам успешна кариера и съм готов да я приема още сега. Всеки, когото срещна днес в службата, заслужава цялото ми внимание и уважение. Моята работа ми помага да разгърна потенциала си. Успявам във всичко, което правя. С удоволствие давам подкрепата и съветите си на другите колеги. За мен е удоволствие да работя в това предприятие. Между мен и колегите съществува взаимно уважение и разбиране. Ограниченията са само възможност за израстване. Аз ги използвам като стъпала към професионалния успех. Негативните утвърждения в позитивни. Например, мразя фигурата си, става обичам и ценя фигурата си. Нямам достатъчно пари, става парите в живота ми са в изобилие. Вечно съм болен, става
Позволявам на тялото си да се върне към естественото си състояние на отлично здраве. Дебел, дебела съм, става харесвам тялото си и се грижа за него. Никой не ме обича, става аз излъчвам любов и животът ми е изпълнен с любов. За нищо не ставам, става откривам у себе си способности, за които не съм подозирала. Мразя работата си, става вратите за развитие са отворени пред мен. Не съм добър човек, става аз се променям позитивно и заслужавам най-доброто.